На стадион Лудогорец Арена в Разград русенският отбор не успя да си тръгне с трите точки след неубедителна игра през първото полувреме. За гостите резултата откри Сердер Сердеров в 26-та минута. За драконите пък изравнителният гол отбеляза Алексей Ларин в добавеното време, дадено от главния съдия Никола Попов. Ето какво споделиха след мача наставниците на двата отбора. Влязох малко лежирно в мача. Отбор на Славия се адаптира по-добре на този терен, макар че ние имахме две положения. Второто по време излязохме, поговорихме си малко с момчета, излязохме пределно мотивирани и мисля, че си поделихме по едно по време. Първото беше за отбора на Славия, второто нашето. Заслужавахме по-рано да изравним, макар че това стана малко атрактивно за публиката. На нас ни беше необходима победа. Така всички сте видяли как Дунав вкараха своя гол. Не искам да коментирам. Нали, едно много силно първо полувреме за нашия отбор. Така създавахме може би 4-5 хубави ситуации за гол. Успяхме да отбележим гол, повеяхме в резултата. Така и през втората част, нали, на моменти имахме ситуации, греда ударихме, можеше да отбележим гол. Така Дунав запази шестата си позиция и завърши само на точка от петите в класирането Локомотив Пловдив. Славия остана 11-ти с 28 точки и ще попадне в група А след разпределянето на втората осмица.